На всички от VBOX 7, аз съм Яндо на геймплей и това е един клип, където ще кажа, че спирам с геймплея просто така, без причина. Няма гледания на клиповете, не съм чак толкова известен, 2 потребителя съм запали профила. Да, спирам с геймплея. Това беше от мен. Може някой път да се върна. Може. Не съм казал, че ще се върна. Не знам. Вие решете да остана или да спра с геймплея. Да, това беше от мен. Довиждане.